Децата са като цветята. Ще ви го потвърдят 4 млади художници от Сицилия, които излагат свои творби, мултимедия и арт-инсталация в благотворителната изложба «Цветя», подредена в художествена галерия Жорж Папазов. Идеята е на Джована Винчигуера, която от края на миналата година работи като доброволец с децата в Центъра за комплексни услуги в Ямбол по проекта на Сдружението с нестопанска цел «Идея Подай ръка, подари усмивка». Казва Джованна, работа тук на Ямбол за 8 месеца. Говориш малко български. Ми разказа за детския проект и ме покани да организираме тази изложба. Мария е третокурсничка в Академията по изкуствата на Катания в Ямболската галерия. Тя ще представи кратък филм за деца на уредниците в галерията, арт-инсталация с отпечатъци от дланите на децата от комплексния център в Ямбол. С тази изложба искаме да предадем своето послание към хората. С това, че децата са поставили своите ръце, показваме живота на толкова много деца. Показваме силата на децата, на младостта, на новия живот. Както земята дава начало на нов живот, така и тази изложба може да даде нови надежди на децата без семейства. Децата са като цветята. Също като цветята, всички деца са цветни, различни, живи. Една от идеите на тази изложба е да дойдат хората тук, за да видят как се случват нещата, да научат повече за тези деца, да бъдат въвлечени в тази социална отговорност, а средствата от благотворителност, които съберем, да бъдат използвани по най-добрия начин. И на къща има всичко. Има телевизор, има компютър, има легло, има кухня, има парк, има всичко. Без обича. Артистите от Сицилия се надяват на откриването на изложбата да се съберат повече хора, да се съберат повече средства, с които ще се подпомогне ежедневието на децата от комплексния център. Джована продължава своята работа в България. Мария ще остане още няколко дни. Ямбол ми харесва много. Хората са много сърдечни. Прави впечатление, че тук има много зеленина, много дървета, харесва ми. А през краткото време, докато бях тук, посетих още София и Велико Търново. Откриването на изложбата е на 17 юли от 17:30. В арт-събитието ще се включат и оперния певец Георги Динев и рок група Fall Down.